Направо вече думи нямам. И сега... Да мине! Нямаме право да минаваме. Трябва да се изчакваме. Майко! Можех да умра! Да! Няма малко напред на мене, ама в лице няма. Защото почва по какво, разбираш ли? Нинке, къде се намираш, ма? Ами аз се намирам в град Пловдив. Там сме в Германия. Там сме в Германия. Според тебе... в Германия, ама тук е България. Според тебе, скъпи приятели, според вас са в Пловдив ли или в Германия? Да. Погледнете къщите, погледнете какви остри такова има хуища тук. Майко! Няма. Айде преказвай нещо да. Ами ето, обяснявам ви, тук тази природа е много мръсна, гадна. Отвратителна, тук има един човек седнал там и гледа. Нагоре на небесата и аз не знам, Марио в момента ма кара да ходя по насила, нагоре към центъра, за да останам. Погледнете ми тялото, погледнете. Погледнете тялото. Виж колко съм пълна, трябва да остана малко. Погледнете, приятели, според вас в България или? Да, Къщите, такива къщи, къде имаме в България? Абе, човек, ние сме в България. Вижте, да, в България си, Мислите, че в момента... когато завали червен сняг. Не, в БГ сме, ето погледнете. Погледнете каква красота е тук. Погледнете каква... Гледайте. Мръсотия и тук просто не е за говорене, да? Гледайте, приятели. Я погледни малко към камерата тук. Благодаря ви. Приятели, ето това е гаража на Марио. Той тук си оставя колата, Да. по принцип. След това взима това на работа, след това въобще има кара на стека. Приятели, срамежливата е страх да си покаже малко лицето, да я видите лицето. Само се смей. Ей го де. А тази къща е моята. Твоя къща, когато завали червен сняг, ще е твоя. Да, моята всеки ден е бърша. Тук. Външно ли я бършиш? Оф, Марио. Анте, пуснете си косата, госпожице. Да ви видят тук хората. Да ви видят. Аз ще я вържа пак. И те нататъка. И така нататък. Еми, срамежливата... Тук мирише колко лошо. Ау, ще се върна. Срамежливата е срам да говори. Само си... много мирише, не мога да твора устата. Само гледа да си прави косата. Ябай си на мен телефона. И иска телефона на приятели. Срамежливата. От тебе е така до чао. И И продължава да продава нататък до минути. И от мен е чао за сега от Марио долара. И продавам на татъка към госпожа... Как се казваш ти? Тенджерва капакла. Госпожа Нинка. Не! Тенджерва капакла, бе! И заповядайте, госпожо. Да. Ето там има един човек, трябва да го снима. Айде бе, кой ще го снимаш? Да. Правиш клипа? И така, дойдох ли си на мястото? Така, Марио, разкажете ми тук в България, защо е толкова мръсна нация и много мирише гадно. В момента се намирам в Германия и много хубава държава е, по принцип Германия. На тебе като ти харесва, на мен си ми харесва. И в момента се разкарвам с бурките да върна до фермите. Вчера баба си взема 3 бири да пия. Сметнете си каква богата страна живем. Да, аз за какво ви казвам, че Германия е България, а пък България е Германия. Значи Марио току-що каза в BTV новините, че иска да се ожени, но за коя? Познайте? Няма да кажа. Аз имам една единствена любов и тя се намира в България. Да, тя го чака и постоянно за пари го пита. Тя ма чака, ама постоянно за пари, ама пита, ама няма нищо. Не, проблеми, това преживяваме. Проблеми и това го преживяваме. Да. Ще мога да го кажа.
питам, тая къща е тая на баба ти ли? Да, на прадядо ме. Извинявай. Баба ми. Тук има кучета. И така, новините, ако искате да продължават. Да, ето има овце тук. Вижте ги. Виждате ли? Виж, дали могат да излезат? Няма. Страшни са тези кучета. На дядо те кучетата са много лоши, бе. Ами ако бяха ми захапили дупито... Какво искате да ви разкажа, госпожа? Искам да ми разправяте малко за вашия личен живот в семейство, в контакти, в любов. И... разправям моят личен живот, защото твоите приятели не искат аз усещам, че вече умалях и нямам сила. Тази къща е на баща ми, да. Ето двете му коли, едната бялата е моята, черната е на баща ми, силата, по-точно тъмна сила се нарича. Това е на Марио. Лъжи ви, не да я слушате. Не, няма такова нещо. Просто той иска така да се докаже. Ще мога. Не, оне път беше 20 и няколко, пък сега е 6 и затова. Ако искате да дадете на мен, аз да не разпитвам нещо. Искате да ме разпитвам, но какво ще ме разпитвате и аз не знам. За вашия личен живот. Ами... Да. Сега... Значи... Искам да ви обясна. Че съм се влюбила, да. Едно момче. Значи... Чакайте. Госпожи приятели, пак Марио се завърна. Който иска да ми прати покана, пиши Марио долара и ми праща покана и ще гледате много клипчета мои. Да, и почвам да ви разправям. И почвам да ви разправям много работи. За секс, за всичко мога да ви разправям. Махнете, започвам аз да говоря, ви казах. Чакай сега, госпожа... Тенджерова. Искам да кажа, че съм се запознала с момче. От Германия. Влюбих се в него, да. В момента мисля да се прибирам за БГ. За БГ да отида при него. Защото вече не издържа. И какво ще иска? Много е красив. Щастлива съм, че се запознала с него. И... Продавайте нататък, давай, продължавай. Мислим да се направим огромна сватба, като съберем... Ама погледнете малко към камерата, като говорите, де. Няма въздух, не мога да говоря. Така, ако искате малко да починем, не е проблем. Да, и така, господа, значи Нинка иска да се прибира към България при приятела си. Радостин, господин Радостин. И така, искала от него 5 деца да направи. 5 деца. Вижте как се срамува и е срам да ви каже. Радостине, ако гледаш този клип, иска от тебе 5 деца, брат ми. Направи 10, не е 5. Не, чакайте да освамна малко тогава. И искала да освамни от секс. Стига, майка, Женко, видите. Майтапа са, приятели, майтапа са. И те, чакай да не едем мекици, че една кола идва отгоре. И те, какво ще кажеш друго или да затваряме вече, да таковем, да ни правим? На мен аз ще затворя. Те ли? Да. Еми, скъпи приятели, от мен това беше... Чакай малко, бе, чакай, бе. От мен той беше колко ябълки има тук за хапване. За похапване, да. За похапване. Лека нощ, извинявайте се, видяхме. И аз искам да... Чакайте да се успокоя малко, че байра беше жесток, много голям и... Аз понеже не съм много слабичка, за да издържам на такъв път. 100 килограма някъде, приятели. Значи аз искам да ви кажа довиждане от мене. Аз съм Тенджерова Капакова, а той е Ножев Вилицов Лъжицов. Така се казва. Ама не иска да си каже истинското ми, защото е много грозно. Марио! Той си
представя, че е Марио Долар, ама не е така. Айде, от мене толкова и от този Вилецов дете не си признава името, до другия път ще се видим. Чао!